Добър ден! Добър ден! Прощавайте, бихте ли го служили с една кутия? Купих от пазара джапанки на дядото, пък за да подарък. Така да върви без кутия. Да, сега ще погледна в склада да видя какво е. Мисля, че ще свърши. Чудесно, много добре. Добре? Идеално. Радвам се, че ще Благодаря ви много. Добре. Всичко добро ви желая. Благодаря. Добър ден ви желая. Чао. Пак трябва да вземам гуми за алфата, а и турбото се омасли. Трябва да го сменям. Тия какво? За цял живот май си ги взела? Те не са за мен. Те са за дядото. А той как шляпа с тях, за един месец ги е скъсала. Може ли телефона на дядото? Ах, мамка ти мръсна на те.